Значи, здравейте хора, това е първи епизод. Не, извинете, това не е първия. Това е третия епизод, ето го тук. Админа. Това е PvP-то. Аз съм с моят меч. Sharpness 2. Така, тук ми е наградник, апгрейдинг 1, енчантнати ябълки, диаманти, които всички ги съм събирал от PvP-то, като съм бил много хора. Тук на тези мечове са слаби. Така, тук някъде беше админа, Ерик. Ето го и него. Той е онера на сървъра, има и още един. Васко е админа. И така. Това е PvP арената, сега няма с кой да се бия. Затова този клип няма да е много интересен, иначе клипът е свързан с строене, такива неща подобни. Сега нямам много кой, затова ям не печени прожоли, т.е. сурови. Тук има Warp Food, ето ги варповете. Warp Box Scoop, Warp Drop, Warp Enchant, Warp Events, Warp Food, Warp Jump, Warp Mob, Warp PvP, Warp PvP Shop, Warp Язовира, Warp Shop, Warp SMS, Warp Survival, Warp Top Players и Warp XP. Те повечето се намират на Warp Food, така че сървър е много добър. И какво да ви кажа, харесвайте клипа, абонирайте се за мен, но сигурно ще няма свършваме. Така, да кажем, че днес ги няма моите двама приятели, Зарама и Дек98. Сега снимам сам, те сигурно скоро ще влезнат. И това беше от мен.